празници за много живи здрави за много години. Тази година започва ударно с модернизацията на армията. Правителството ще вземе решение за започване на преговори с американската държава за придобиване на F-16. Това се очаква да стане тази седмица. Искам първо да кажа, че конкурсът бе опорочен. Настоявах да се спази процедурата и финансовата рамка, което е гаранция за оптимален избор, независимо от типа самолет. Правителството направи точно обратното. Обяви победител в разрез с собствените негови и на Народното събрание правила. И дори се ангажира да надплати огромна сума. За мен това е троен удар по България. Помните, че имаше популистски изказвания, че не купуваме изтребители, за да имало пари за пенсии. Пари за пенсии така и няма, а сега ще похарчим много повече и то за по-малко самолети. Това е удар по доверието на европейските партньори, които правителството използва като статисти в конкурса. Това е удар и по имиджа на нашите американски партньори, които в очите на българите печелят този конкурс с политически лобизъм, а не по правилата. Как тогава да искаме да печелим уважението на Европа и на света, при положение, че ние не уважаваме собствените си закони и правила? Как ще коментирате възможността парламента да се налага да прегласува условията на конкурса, които беше заложил преди това? Това за мен е скандал. Това говори изобщо за процеса, пълното неуважение към процедурите, към процеса на избор. Ситуацията с електронните винетки, скандал в последните дни, как оценявате случващото? За мен хаосът с винетките е олицетворение на стила на управление, който много пъти съм коментирал. Липса на прозрачност, на отчетност и на отговорност. Господин президент, вашето новогодишно обращение беше критикувано заради песимизма. Има ли основание тази критика? Аз не разбирам защо хората се страхуват от истината. И за мене няма... Всички моменти са неудобни, когато трябва да се изречат неудобни истини. Но никой не е излязъл от криза с тържествени оди, а с посочване на проблемите. И мисля, че за хората посочването на проблемите е много по-голяма надежда и упование, отколкото за харосани приветствия. Може ли да чуваме повече от тези? Това зависи от действията на властите. Ако властите работят в името на българските граждани, мисля, че ще имаме единство. Колеги, благодаря ви.